Забравих да го върна. Опа! За купфация. Ще влезе ли? Ох, заключих. Те са опасни. Пази камъка. От друса и нищо не се вижда. Не се разбира. С колко се движим? С 1 км в час. Викаш с ходене по-бързо ще се движим. Оля, скъпа. Лоша идея беше. Не, аз се зарових. Това не е ли малко лошка идея? Как се прави? Момент. Аре сега, ей това, чатай сприт. Ето да видим, се смеем ли? Качи го е. Как не я качи? Добре! Питам по време. Добре, добре, много е добре. Ей! Как го изпуснах това? Напред! Чакай, Чакай се. кажем пак да го направят. Добре, дай да ми пак да дърпаме, не? Направете го това пак. Кажи на Роска този един път да го мине, да го снима. Роска, Васе, качите го това пак ти става уникален кадър, че бе изтървах одеве. Повтори, че много пръстеш. Това да го повторите още веднъж да снимам уникално, а пък го изпуснах, че снимах Явор. Окей, добре, хубаво. Ела ме бупни малко, защото... Де. Снимай ги. Роска, качи го пак и там ще го закачиш, ще го дръпнеш. Чакай да им Ама аз май ще го дърпам Киро, а? Сега като гледам. Не, то ще се оправи. Ей, аз и там ще снимам. Кирцата. Видяла го. Зигзаг. Кажи здрасти. Спирам ли? Ма ударихте ли? Какво? Качиха са изпочирани. Петър, снимаш Небетов. Айде, сега ще спирам това.